При нас е Константин Папазов, с който ще разговаряме преди финалите в турнира за Купата на България по баскетбол за мъже. Безпрецедентно домакинство между Левски и ЦСКА и то в Арена Армеец. Първо, как се стигна наистина до тази идея и бързо ли се случиха нещата? До идеята се стигна лесно, защото ние заедно с Чакмаков двамата между 94 и 98 година бяхме заедно управляващи баскетболен клуб Савия. Имаме прекрасни отношения. Знаете моето отношение с Росен. Да, малко звучи за нашите географски шени Левски и ЦСКА заедно, но аз винаги съм твърдял, че битката може да бъде на терена, истинска спортсменска естествено. И там свършва. Двата клуба с авторитета и с името, което носят, няма нищо лошо да организират заедно такова събитие. Не знам кой от нас двамата се сети, но двамата водихме разговори. Преценихме, че Арена Армеец би била някаква атракция. Със сигурност ще получим много упреци за това, че залът е много по-голямо, отколкото евентуално ще бъде зрителски интерес, но трябва да се започва от някъде. Лесно се реши казуса, тъй като зала ни е сяда заета с изложение на индийски стоки, т.е. ние нямахме възможност. Принудени от ситуацията се нагърбихме с риск. Много ми се иска да направим като организация много добро състезание. Жена ми пита дали ще бъде същото, ако Левски беше толкова силен, колкото ЦСКА тази година. Аз съм доста компромисен човек и в името на доброто смятам, че няма нищо лошо. Вероятно може да търпим и критики за това, че сме двата клуба заедно, но факт е, че всичките останали общини, които присъстват в Националната баскетболна лига и такива, които не присъстват, самите общини имат доста възможности, които помагат на своите клубове. И в Плевен, в Стара Загора, да не коментираме Монтана, Варна, във всичките Пазичи, специално с волейбол, София на база на това, че има 107 клуба, взели едно сумомодно решение да не помагат на никой. Да, те изхарчват немалко пари за да организират до голяма степен масовия спорт в София, но аз не си иска да покажем, че Софийска община също тук нататък трябва да има своите ангажименти и да намериме добрия път. Аз съм убеден, че каквото е било възможно е правено, но сега трябва да се отиде на друго ниво. И това също беше една допълнителна мотивация. Създаде се възможност, искам да изразя своята огромна благодарност към госпожа Весела Лечева, която като човек, който е бил спортист, това е много важно за един министър, който да знае пулса на времето, ситуацията, реалната ситуация, как се управлява една федерация, как се управлява един клуб. Тя е изключително добре запозната и много бързо може да намери пътя, по който може да се помогне. Безспорно спорта в България, както съм казал многократно, и културата платиха демокрацията, но винаги при добро желание от страна на спортния министър може да се намери решение и така. Една зала Армеец, която по своя огромен капацитет има огромни разходи. Тя трябва на тази база да се формират и наймите на базата на огромните разходи, които има залата. Реално тези разходи могат да бъдат и найми могат да бъдат покрити само от огромно събитие. Ние сега ще наследиме събитие, което е на някакъв много известен диджей, където билета е 100 лева и всичко е продадено. А в същото време ние имахме голяма дилема колко да струват билетите. Виждате колко объркано всичко. И се надяваме това да бъде един пример. Да кажем каква цена са билетите? Цената на билетите е 10 лева, като реално за първия ден, когато се играят 4 матча, едва ли някой ще може да бъде и 4 матча в залата, но не сме изходили. Ние в този момент искаме да караме все повече хора в залата. Едва ли не това да бъде някакъв добър пример. Убеден съм, че окей, дай Боже до година да стане залата в Самоков и да готова. Няма нищо по-естествено от това, когато един човек е построил зала да бъде награден, да бъде домакин. Но тук ми се струва, че ще бъде най-често, независимо, че Левски и ЦСКА са от София. На тази купа гледам повече как ще се представим като организатори, като нито за момент не оставам на заден план това, че по-детски си мечтая Левски и ЦСКА да играят финал. Просто потока ни размина, дори и дербито на този етап да не представлява толкова голям интерес, колкото е реално представлявало цял живот.
всички случаи ще бъде доста атрактивно, ако се срещнем на финал. Това щях да попитам, тъй като жребия наистина ви размина и Левски ЦСКА могат да се срещнат на финал, но това е сблъсък в какъвто и да било спорт, нали, между два клуба, който винаги предизвиква интереси, като че ли май единствено Арена Армеец може да... Арена София може да приеме подобен двубой. Наистина, надявате ли се или вярвате ли, че може да се случи това нещо и да видим финал между сини и черни? Вижте, вчерашния грех показа, че отборите са доста изравнени. В моето мнение е, че отбора на Рилски спортист, който има постоянно, винаги започва малко по-рано, участва винаги в Европа, има добра селекция. За първи път стратегически привлечен, може би най-опитен, не най-класни баскетболист от България. За мен има предимство. ЦСКА играе в последно време добре и всички останали сме горе-долу. Всеки може да победи всеки. И вчера явно не е изненада, че ЦСКА водеше с 25 точки в Ботевград и победи. Че отбора на Бургас победи в Самоков. Нещо, което много рядко се случва в залата в Самоков. Така че една седмица преди купата всеки живее със своите амбиции. Ние срещаме отбора на Берой, който тази година сме играли най-много мачове, 4. Един път ги победихме убедително с 30 точки и три пъти загубихме с по една и половина. Ама са 3-1 за тях. Така че те също идват тук с амбиции. Дори отбора на Ямбол, който е съставен от опитни играчи след загубата на Балкан, няма как да не мечтаеш. Това е състояние, което е в един матч. Винаги отбора, който е не е фаворит, е с предимство психологическо. И силно се надявам да направим добра купа. Искаме се да играем на финал и в същото време знам, че искам да бъда на 24-ти в Белград да гледам Партизан и Олимпиакос. Така че, каквото Господ отреди. Споменахте, Беро е първия ви съперник. Те в момента твърдат, че имат някакви тяхни си вътрешни сътресения в клуба. Смятате ли, че това може пък да ви подейства на вас разсейващо или ще ви помогне? Кое от двете всъщност? Къде е? Митко Ангелов разсейващо. Няма шанс. Като играе с най-слабия отбор, да не квалифицирам кой е най-слабия, примерно, с някой по-слаб съперник, е свръх концентриран и мобилизиран. Да, обаче аз знам едно, аз много пъти съм изпадал в ситуация да бъдем в розовия свят и в многото трудности. Когато един отбор има проблеми, особено финансови, това страшно спотява отбора. Тогава излизат на преден план други волеви човешки качества, така че отбора на Берое безспорно има някакви проблеми. Той се знаят вече години наред. Васко Кифев полага кански усилия да има баскетбол в Стара Загора. Вероятно нямаше да има проблеми, ако всичко беше наред с мариците, които издържах футбола. Но сега като има проблем, доста голям фокус се създава към футбола и това е за сметка на баскетбола. Но Берой ще дойде, ще бъде точно толкова опасен, с или без пари, с или без заплати. Очаквате ли подкрепа все пак от феновете на Левски? Така виждахме през сезона, и особено в дерби мачовете, залата срещу Балкан беше пълна. Очаквате ли? Надяваме се, Левски има много голям брой фенове. Виждате, че сега естествено няма как да не потеглиме към футбола, където това, което правят вече трета година и два месеца, това са 38 месеца феновете на Левски, ми се струва, че колкото повече става трудно и колкото повече се сътворява някаква глупост, те два пъти повече се амбицират. Ние изчерпаваме тяхната енергия и тяхната любов. Така че, който вярва на този отбор, който приема този отбор и му носи радост, да заповяда. Малко е нестандартен първия ден, но тези, които обичат Левски, ще бъдат залата. Аз съм сигурен, че Румен Стоянов шуме мрази ЦСКА, без значение, че свия пояс ще бъде там. Има ли заявки като организатор все пак? Имате ли заявки от по-големи групи фенове, които се очакват да присъстват на другите отбори? Ами, нас много не иска. Ние знаехме рисковете, които поемаме. Когато ние попаднахме между две състезания, между един много голям концерт от преди една година за резервиран и подготовка за световна купа на Националния отбор по художествена гимнастика. Ние имахме само тези дни и само тази възможност. Трябваше да избираме пред възможността да играеме по два мача на ден, полуфинал и финал. Имахме 4 дена свободни. В тези 4 дена трябваше да изберем две опции. Или 2 дена подред по 2 четвърт финала, на другия ден полуфинал, финал. Или да дадем предимство да рискуваме с това часовия пояс в четвърт финалите да бъде по-лош на тези, които им се падне. В случая Рилски и Бургас играят от 1 часа. Ние
като организатор играем от 3.15, но предпочитахме, че в едно такова състезание фокуса на всичко е финала и двата отбора, които заслужено отидат на финала, точно толкова заслужават да починат един ден преди финала, за да могат да разкрият на 100% своя потенциал. Това довежда до някакви минуси, но всичките решения, които сме взимали, сме ги взимали Соломонов с всичките заедно, не само ние с ЦСКА като организатори, просто причина, че следващата седмица трябва да победи баскетбол, който поема много голям риск да влезе в Арена Армеец. Все пак, продължавайки темата за феновете, имахте ли срещи с полицията предвид все пак, че има наистина двете агитки на Левски, на ЦСКА, които и имат в един ден срещи и може да се срещнат все пак на финал? Ами, изхождайки от това, което се случи през годината, нямаме крайни утраси, които ни посещават. Обективни и субективни причини, сега няма да изпадаме в тях, защо е така. Аз смятам, че... Не, да, организационно да. Аз смятам, че всеки е добре дошъл. Ще дойде ден, в който хората ще припознаят и едните и другите, че това са техните отбори. Аз съм изненадан специално за ЦСКА. Смятам, че тук отбора търпи негативи заради мен, за това, че аз съм имал някаква позиция и някой част от феновете на Левски не е харесват. Тези момчета заслужават подкрепата на феновете. Ако това е цената, аз съм готов да не бъда в залата. Мога да го гледам мача и по телевизията, да стига те да дойдат заради тях. За мен е огромна изненада, че ЦСКА, който 13 години го няма и се появи възможност да се качи на много по-високо ниво и виждате, че показва много добри игри в последния месец. Аз съм изненадан, че там и няма поддръжката, но в крайна краща времето ще работи. Колкото по-атрактивно играем двата отбора, толкова повече си прибавяме всеки път по 10-15 човека. Казвате 13 години. Наистина, доколко е символично това, че в годината, в която наблюдаваме на най-високо ниво в мъжкия баскетбол Левски срещу ЦСКА, именно двата отбора пък са домакини. Какъв символизъм виждате в това? Ами аз съм безкрайно близък с Чакмаков. Работили сме заедно, помагали сме с един друг заедно, когато беше за ЦСКА. Знаете, той е много близък с Росен. Аз, когато бях президент на Славия, Росен беше, Бог да го прости, избора на Тони Божанков, на който аз безумно се доверявах. И също и ние имаме много близки отношения с Росен. Така че сигурно има много тежки моменти между нас и както Росен тръпа с Кадия. За българския баскетбол колко е символично, искам да кажа? Колко е важно, че именно... Важно е. Важно е, защото това е пътя. Сигурно това е невъзможно да се случи в Белград между Цървена звезда и Партизан. Но там всичко е пълно. Докато напълним залата, поне тогава трябва да показваме да имаме послание към добрата страна на спорт. Сигурно един ден, както казва Марги, вика, бе, ако беше Левски силен, дали така ще бъдеш толкова великодушен. Аз се радвам, че официалният спонсор на ЦСКА лятото се срещам и поиска мнение от мен за това стратегически как да процедира. И това е първо уважение, ние сме добри приятели и уважение за това, че той цени моето мнение. И аз съм бил безкрайно искрен в моето изказване, в моето мнение по въпроса. По никакъв начин не съм проявявал ревност за това, че ЦСКА... Аз съм уверен, че ЦСКА и Левски са слота и пипера в българския спорт. И когато Левски и ЦСКА са били силни в даден спорт, този спорт е доминирал и на европейската и световната сцена. Без значение дали е волейбол, баскетбол или футбол. Знаете, ще ме тегли към Левски, на 7 човека беше, когато се класира 7 човека, бяха в национална група, като се класира България на световното, на лудоамериканско лято. Късмет, това са нашите отношения, безспорно, но това е един добър пример. И аз смятам, че вече до голяма степен този антагонизъм трябва да намалее, защото и във футбол виждате, че възползвах се от грешки, безспорни в управлението и в възможността за финансиране, 11 години подред отбора на Лудогорец доминира. Ние се ревнуваме един друг, но е факт, че за Лудогорец да бъде 11 години пръв, нещо не е било добре и не е добре ръководено. Не е имало възможности, защото финансовите възможности са в основата на правене на селекции, на поставяне на стратегия и резултат. Така че всеки трябва да приема грешките си, да ги анализира и да ги поправя.
Защото в развитието на човечеството, в основата на развитието на човечеството е грешките, признаването на грешките и корекцията. Няколко думи последно за състава на Левски и това, което може да, така, да очакваме на купата. Сплав между млади играчи и няколко опитни така българи, доказали се и чужденците, които имате и ново попълнение. Вижте, лятото ние имахме една единствена цел. Да имаме отбор, за да пазим Левски като клуб, за да може, имайки го Левски като клуб, да изчистиме ангажиментите, които финансови останаха зад гърба ни, но за сметка на състезатели, които бяха селектирани миналото година. Това водеше до редукция сериозна на бюджета и за да се случат всички нас, на тези обстоятелства играе Левски добре, са много компоненти. Първият най-важният е, че двама много опитни играчи в лицето на Асен и на Голди. Първо много обичат Левски. Голди направи сериозен компромис, да, прибра се в София, но при много по-ниски параметри да дойде в София. Тези двама много опитни играчи, истински обичащи Левски, към тях прибавихме Лъчо, който беше в отбора, и Ники Михайлов. Благодарности на госпожа Бояно и на Иван Голов, които ни дадаха 6 деца, за да станем 10. И оттам имаха късмет безспорен с привличането и на Алан Арнет и на Джон Форвеас, защото класата, която двамата притежават, е за много добри финансови параметри. Ние трудно може да се доближим до добрите български играчи. Близо на една трета от добрите български играчи са техните възнаграждения. И целта ни беше тези 6 деца да се развиват и моята амбиция беше да влезем в плейоф. Обаче Митко и Божо максимално се възползваха от най-важното нещо, с което превъзхождаме всички. Ние сме носители на купата по спокойствие. Аз като президент още първи ден казах на Митко: Мите, това, което на мен са ми причинявали шефовете, аз няма да го причина никога. Нямаме натиск за резултати, това помага до голяма степен, защото в повечето случаи, когато даден състезател и даден отбор е под натиск на всяка цена да постигне успех, той редуцира минимум 20% от своя потенциал. Така че ние там компенсираме. Със сигурност мога да кажа, че трябва да го казват другите, не да го казвам аз, но финанси, резултат, на първо место сме. Добре, какви са шансовете на Левски сега за купата? Ами, има ни такива звучени фрази: играеме ден за ден, матч за матч, играеме първо с Берой. Състезанието, мога да дам пример с това, ако не се лъжа, Бреша страната на купата. Всички случаи, двата огромни фаворита, които се играят в Евролигата, и двата загубиха. Или не е Венеция, защото Венеция сега подписа с Пахия. Както и да е. Не е някакъв много голям колос на италианския баскетбол, спечели купата. Защо? Купата е състезанието за тези отбори, които могат в един матч да правят изненада, именно на базата на това, което коментирах. Нямат натиск. Всички случаи Левски не е много често в годините да бъде отбора, който ще участва в купата и ще има това предимство. Да няма на всяка цена наски да спечели. Мисля, че много убедително играхме Берой тук в матча за първенството. Два матча загубихме с Кош, с Сирената тройка, при две точки за нас и двата матча. Така че аз вярвам, че имаме своите шансове, след което ще очакваме на полуфинал, дай Боже, да се класираме. Който и да е от двата отбора, и Рилски, и Бургас, който може би в момента играе най-добре заедно с ЦСКА, на полуфинал. Ние ще се бориме, ще играем това, което играем цяла година. Не може да измислим нещо за една седмица и направим някаква нещо свръх. Но се надяваме и започваме, както всеки един отбор сега участва, с амбиция, че може и на нас да ни дойде късмета и да се възползваме максимално от него. Искам наистина финал Левски ЦСКА, за да мога да оправдая неотиването си в Белград, пак казвам. Чакаме го този матч на Сашко Везенко в Белград от ден първи, като се е паднал жребия на 24-ти, но нямаше възможност. Гимнастиката трябваше. Много молихме да играем в събота финал, но беше невъзможно. На сейфни следист, което мога да пожелаем, е да бъде точно толкова обичане, точно толкова гледан, колкото е гледан отбора на Левски.